предстои разговорът и анализа, който ще направи за нас Ясен Георгиев, изпълнителният директор на Института за икономическа политика, за пътя, който България, като в случая имам предвид политическия елит и държавни институции и администрация, извървяха от версия 1.0 на Националния план за възстановяване и устойчивост до одобреният в началото на април от Европейската комисия, одобрената в началото на април версия на плана от Европейската комисия 1.5. Ясене, много се радвам и с удоволствие изтиснах ръката, че последните години си махаме от екраните само. Добре дошъл в студиото ни. Добре заварил, благодаря за поканата и за мен истина е много добра възможност да гостувам във вашето студио и отново да поговорим по така интересни и важни теми и то този път на живо. Проявявах наистина здрав интерес към първоначалните версии. Версия 1.0, версия 1.1 и до някъде версия 1.2, но в последствие загубих този здрав интерес към националния план и текстовете, които се променяше през последните две години. Затова ще ми е много интересно да чуя вашето мнение за това какво се промени, какъв път извървяхме от версия 1.0, която е основополагащата същност, до одобрената версия 1.5. Какво се научихме, кой какви компромиси направи в крайна сметка Европейската комисия или националното правителство на България в националния план и имаше ли все пак здрави позиции на националното правителство, което то защитаваше през тези версии, за разлика от вижданията на Европейската комисия? Благодаря много за въпроса, който сам по себе си изисква отговори на много различни равнища. И това, с което може би да започна, именно доколко националното правителство успя да защити интересите на страната. И тук веднага трябва да си дадем отговор, че ние в процеса на изработване на националния план имахме няколко правителства. Той започна през октомври 2020 година, продължи през цялата 2021 година и реално одобрението настъпи сега през април, преди буквално няколко дни. Да. Тоест в изработването на този план имаме вплетени приоритетите на две редовни правителства и няколко служебни такива. Така че от тази гледна точка много трудно да кажем дали правителството е успяло да защити националните интереси или по-скоро различните правителства и техните композиции. Като това, което така прави впечатление, е някои промени, които се случиха в този процес. От първия вариант през октомври 2020 година до сега, до април 2022 година. Като разбира се, е много трудно да кажем дали тази версия е изцяло добра или изцяло лоша. По-скоро ще намерим решение някъде по средата. Защото на равнище проекти и на равнище приоритети и стълбове забелязваме много по-голям фокус върху зелената трансформация. Ако вземем плана, който беше одобрен от Европейската комисия сега през април и първоначалните версии, виждаме много по-голям фокус, много повече ресурси, насочени именно към така наречения зелен преход. За сметка на останалите. Цифров преход, свързана България и справедлива България. Които също са изключително важни теми. От друга страна, спечелихме малко повече време, за да заострим плана по теми и приоритети, които са важни за България. Дали това сме го направили или не, е много широк въпрос за дискусия. Имахме време, което трябва да бъде така отчетено. От друга страна, загубихме възможността за бързо получаване на авансовия транш по плана, който реално трябваше да настъпи веднага след одобряването на плана, ако това се беше случило през април миналата година. Тъй като първоначално срока за всички страни членки беше месец април 2021 година. Нашият план получава одобрение една година по-късно, но все пак трябва да имаме предвид, че това е одобрение от равнище на Европейската комисия. Ние имаме още един месец, в който по регламента трябва да получим одобрение от Съвета на Европейския съюз. Би трябвало да няма забавяне и след един месец да имаме абсолютно финалното одобрение, но в този един месец от одобряването на комисията до разглеждането и положителната оценка от съвета,
трябва да се изкристализират много конкретни детайли и индикатори за това дали реформите и инвестициите, които са заложени в плана, ще бъдат реализирани. За да се знае кога една реформа е реализирана. Дали когато се приеме промяна в законодателството, дали когато имаме резултати от тази промяна. Така че следващия един месец предстои буквално да станем свидетели на прецизирането на плана. Защото в крайна сметка зад него седят 57 проекта и 47 реформи. И за тази съвкупност от проекти, т.е. инвестиции и реформи, трябва да има индикатори. Т.е. дали когато говорим, че ще подобрим правосъдната система, една промяна в закона е достатъчна или трябва да имаме резултати от това. И тук в плана имаме нещо, което е различно от традиционните оперативни програми, че имаме обвързване на реформи с инвестиции. Т.е. те нещата вървят паралелно и не могат да се разглеждат отделно. Т.е. ако една инвестиция се случи успешно, обаче ако реформите в този сектор не се случват, то тогава е много възможно Европейската комисия да не одобри следващи траншове, които касаят реализацията на съответните проекти. Така че това е този механизъм на обвързаност е нещо, което е изключително важно и то води до въпроси, свързани с амбициозността на плана и с административния капацитет за управлението на плана. Но иначе, ако минем на равнище проекти, има някои интересни изменения, които така по-моему могат да бъдат тълкувани доста разнопосочно. В първата версия на плана, още през октомври 2020 година, имаше много голям пакет от средства, предвиден за развитие на напоителни системи. И тогава имаше една сериозна дискусия. Това не са ли пари, които ще се налеят в схеми, които никой няма да може да разбере в тези напоителни канали, съоръжения и така нататък. В последната версия на плана имаме реформа в сферата на управлението и цифровизацията на напоителни системи, но нямаме средства за напоителни системи, което гледайки климатичните промени, гледайки засушаването и нуждата от осигуряване на... Това ще направим сгради... Ние в момента не мислим за това как селското стопанство, което в крайна сметка виждаме, че особено в ситуация като сега, когато говорим за продоволствие, нарушаване на веригите на доставки и на продоволствената сигурност и в същото време имаме един все по-неустойчив климат, ние да не предвидим инвестиране в напоителни системи е доста, как да кажа, доста интересно решение. Недълновидно, му се казва. Да кажем недълновидно. От друга страна пък имаме в новия вариант на плана, имаме някои проекти, които заслужават одобрение. Например, спешната помощ по въздух. Както знаем, ние сме една от малкото страни в Европа, не говоря за Европейския съюз, която нямаше хеликоптери за спешно спасяване. Тоест, ето тук имаме пък нещо, което е положително. Имаме така реформи, които касаят подобряване на обществените поръчки. Тъй като дълго време България беше страната, в която има значителен процент на обществени поръчки, в които имаме само един кандидат. И това, разбира се, буди определени съмнения, защо в една трета от обществените поръчки няма реална конкуренция. Сега, реално с плана, се предвиждат реформи, които да подобрят нивото на конкуренция в това отношение. Така че оценка за плана трудно може да бъде направена като план, като цяло, тя е много, много конкретна за секторите и за конкретните проекти. Много добре. И засегнахте и политическият елемент при процеса на изготвянето му и съответно дадахте примери с конкретни проекти, залегнали вътре. Добре, но много е важно дали е потърсена взаимовръзката с националния бюджет и средносрочните бюджетни допускания. Защото това е план, който ще действа от 2026, нали? Точно така. Планът трябва да се реализира в рамките на този период. Вързани ли са сметките, план сметките и прогнозите в този план с бюджетните допускани и прогнозите на правителството? И тук отговор е да и не. Отговорът е да, защото в тази версия на плана виждаме много сериозно обвързване на финансирането, което пристига под безвъзмездна форма с съфинансиране от националния бюджет. В ранните версии на плана фокусът беше само върху тези малко повече от 12 милиарда лева, които са по линия на грантовата част на плана, но нямаше разписано как те ще бъдат подкрепени или съфинансирани с национални средства. В последната версия на плана имаме
съвкупна цифра от малко над 21 милиарда лева до 26-та година, като 12,9, ако не се лъжа, милиарда лева са по линия на плана. 6,5 милиарда евро е да, България. То, между другото, грубо. Тук има една скоба, ще отворя. В абсолютната сума имаме два компонента. Част от сумата е фиксирана, другата ще бъде направена на база на преизчисление от данните за динамиката на БВП и безработицата за 2021 и 2022 година. Тоест ние ще имаме една корекция, която ще подкрепи държавите, които са се възстановявали по-бавно и ще намали обема на плановете за държавите, които са успели по-бързо да се възстановят. Така че тук сумата по плана подлежи на лека корекция в бъдещия период, но да кажем 6,3-6,4 като някаква така сума, за която да се заловим. Това, което така казвах преди това, е, че тук имаме предвидени над 8 милиарда евро национално, 8 милиарда лева национално съфинансиране за част от проектите до 2026 година. От тази гледна точка планът показва една обвързаност, една по-голяма цялост с националните приоритети за следващите години. Mm. Но в същото време, ако погледнем ситния шрифт в плана, все пак той е един документ от над 300 страници, който е правен вече почти 2 години, и в него той няма как да изпреварва събитията. И в последната версия на плана виждаме, че допусканията за ефекта от плана са направени на база на данни от октомври 2021 година. От октомври 2021 година до сега, за съжаление, се промениха много неща. Допусканията всичко се промени. За инфлация, за ръст в брутния вътрешен продукт, за цени на енергоносителите. Това са компоненти, които в плана, в сегашния вариант не са взети под внимание. Но това е валидно и за всички държави. Това е валидно. Абсолютно за всички, да. Абсолютно за всички. И няма как плана в реално време да отразява тези промени, тъй като това е един дълъг процес, който не може да се случи от днес за утре. Тоест, да кажем, преди комисията да го одобри на 6 април, ние на 5 да направим нови калкулации. Да. Но това е голямо, така как да кажа, голям риск, защото всички планове, включително и нашия, са правени при прогнози, които касаеха след кризисното възстановяване от пандемията. Въобще тук не говорим за след кризисно възстановяване от война в Европа. Да. И тук вече има и много други рискове, които са свързани само с плана. Конкретно един такъв риск е, че в реализацията на плана централно звено ще бъде Министерство на финансите. При управлението на оперативните програми имахме звена в съответните министерства. На економиката, на транспорта. А сега има шапка. Плана, реално той ще минава през Министерството на финансите. Тоест имаме една централизация, която в един момент може да бъде и препъни камък. От една страна може да улесни процеса, но при появяване на някои подводни камъни може да създаде затруднения. Другото, което е притеснително, е кратки период за реализация. Ние реално до 2026 година трябва да сме освоили или по-добре казано оползотворили, инвестирали тези средства. Тук става дума за големи проекти, които трябва да така поставят предизвикателство пред капацитета на всяка една институция или структура, било той структура с така добър експертен опит като Министерство на финансите. Това са кратък период, големи проекти, които реално сега тук поставят по въпроса доколко ние имаме капацитет като държава да усвоим толкова много средства за толкова кратък период. А отделно става дума и за усвояване или оползотворяване, инвестиране на средства в сфери, в които ние досега не сме инвестирали. Говорим за декарбонизация, говорим за батерии, много такива технологии, които в момента се разработват. Тоест, това не е просто да построим магистрала. Тоест, имаме проблеми с амбициозност, така ли? Правя една препратка, между другото, към петъчния ми разговор с Валислава Иванова от EY Америка, с която засегнахме всъщност темата. Дали тогава обърнахме внимание за корпоративния свят, разбира се, но той е пряко свързан въпроси с политическите амбиции. Дали има проблем между амбициозно заложени цели, които обаче да не са обвързани с пътя, начина по който те да бъдат изпълнени. Mm-hmm. Ами, от една страна, ако
планът не е амбициозен, всички ще го обвинят в това, че е прекалено консервативен. Все пак това, чисто политическото послание от плана е да даде възможност за след кризисно възстановяване. Но тук, пак отварям една скоба, планът е замислен като инструмент за бързо след кризисно възстановяване. Планът във всичките му версии и в сегашната, той предвижда големия фокус на инвестиции да бъде реално във втората половина на периода. Тоест ние... 24-та и много вероятно поради естественото забавяне, което имаме, наистина акцента да бъде в последните години. Тоест, ние реално имаме един план, който няма да осигури бързо възстановяване, а то ще осигури ударно възстановяване в края на периода, който ще съвпадне от своя страна с края на годишната финансова рамка през 27-ма година, което ще доведе до това, че ще имаме много средства, които ще трябва да се разходват в рамките на много кратък период от време. И това поставя под въпрос доколко наистина всичко. Проблем е, защото в крайна сметка говорим за много средства, които трябва да се реализират от едни и същи институции накрая. И тук големия проблем е, че независимо, че както стана дума, Министерство на финансите ще има водеща роля, в крайна сметка това са теми, които са хоризонтални и засягат много институции. Това не е само едно министерство или една агенция. В крайна сметка институциите научиха ли се да си говорят една с друга? Защото вкарвайки, администрирайки целият процес под шапката на Министерство на финансите, това означава, че всичките институции, министерства и съответно по-надолу, трябва да са в много тясна координация. Постигнахме ли го това съвършенство в общуването? Тук голямото предизвикателство е, че в момента имаме коалиционно управление, в което правителството реално е раздало различни ресори на различните коалиционни партньори. И това може да предизвика, не казвам, че е задължително, но може потенциално да предизвика едно окопаване, всеки да пази своето и да се старае да не съдейства за постигане на общата цел. И тук ролята на това да имаме по-голяма прозрачност и отчетност на процеса, както на равнище цялата структура, така и на равнище отделните институции. И това, което липсва през последните години, и особено в рамките на процеса по подготвяне на плана, че реално липсваха добре структурирани процеси по обществено обсъждане. И какво имам предвид тук? Първият план беше обявен, качен на портала за обществени консултации. Събраха се десетки предложения. След това никой не разбра каква част от предложенията са разглеждани, каква част от тях влизат в плана. И следващите версии ставаха обществено достояние буквално в деня, в който се публикуват. Ние реално нямахме възможност да обсъждаме какво има в тези планове. И сега съществува опасността да нямаме и така наречения комитет за наблюдение или да имаме една по-широка платформа от експерти и граждански организации с доказан капацитет, които да участват вътре. Тоест, от една страна институциите могат да изпаднат в една междуинституционална ситуация на междуусобица, от друга страна пък ние нямаме и възможности да следим как ще протече процеса. В края на разговора, Ясене, ще задам един въпрос, който, между впрочем, ми направи впечатление това, което казахте, че всъщност през годините от версия 1.0 до версия 1.5 много политически промени настъпиха и всяка политическа промяна довнасяше всъщност своя привкус в версията, която придоби вече крайен вариант в версия 1.5. Което е... Има обяснение, но пък има и буди тревоги. В крайна сметка въпросът ми е, това национален план ли е или е партийно-програмен документ, който всъщност може да доведе и да изкриви действителността в степен, че да създаде противотежащи на сега съществуващи икономически кръгове. И нека въпросът ми не бъде предизвикателен или нападателен, а просто наистина да се погледне обективно на един подобен риск. Не можем да отречем, че всеки един екип или по-скоро всяко едно правителство, което работеше по плана, опитваше да го насочи в сфера, в която то се чувства уверено в своя капацитет. Доколко все пак планът ще се окаже, в капан на тези политически пристрастия, времето ще покаже. Това, което обаче виждаме е, че в по-старите версии на плана
имаше така предвидено участие на повече външна експертиза, така да кажа. Mm-hmm. Сега тази външна експертиза е посочена като възможна. И тук е един конкретен пример. Mm-hmm. В така, плановете за цялостната трансформация голям фокус беше сложен върху индустриалните паркове. Защото знаем, че големия проблем на привличането на инвестиции, че нямаме окрупнени територии, които да са с променен статут, с съответната инфраструктура, да. както пътна, железопътна, газ, ток, вода и така нататък. И плана има за цел да направи няколко индустриални парка, в които всичко да бъде готово и инвеститорите просто да идват да построяват своите съоръжения и да почват да работят. В предишната версия на плана беше предвидена експертизата на Европейската инвестиционна банка. И това в един момент така буди така въпроси. Добре, защо ние с част от плана ще плащаме консултантска такса на Европейската инвестиционна банка? Но от друга страна, опита ни с цялата стартъп екосистема показва, че когато правителството аутсорсне част от средствата на професионална институция, резултатът е по-голям. И това беше заложено в плана, че ЕИБ ще бъде менеджер на Тоест, това не е лошо. Аз бих дал и друг пример. България стигна толкова далеч в надпреварата за завода за ФАОВ, защото правителството използва външна експертиза, което откри топлата вода всъщност. Да, и достигна до финалната права. В момента вода, конкретния случай е, че се посочва възможното сътрудничество на международна финансова институция, но е възможно, докато преди беше казано, да, тези пари ще ги разходваме с външна експертиза, за да можем да ги усвоим по най-добрия начин. А сега това по-скоро е една възможна опция, но не е конкретизирана. И моето така притеснение е дали в желанието си по-голяма част от плана да бъде реализирана с собствени средства, да не доведе именно до загуба на ефективност. И дали част от нещата, които са заложени, ние можем да използваме за подобряване на капацитета на българската икономика, защото една от големите инвестиции е именно изграждането на съоръжение за съхраняване на енергия, така батериите, които да са капацитет, който да помага за балансиране на електроенергийната система. Ами, ние не сме сигурни дали тези съоръжения ще можем да ги произведем тук или с тези пари по плана ще платим за вносни съоръжения, които са произведени някъде дори извън Европейския съюз. И тук наистина пак така, да. Въпрос е много комплексен и заслужава наистина по-широк, как да кажа, по-широка прозрачност и отчетност, защото определено това са средства, които са една голяма инжекция за икономиката. Не толкова голяма, колкото как да кажа, в ситуация на икономически подем, тези 6-няколко милиарда евро са под 10% от брутния вътрешен продукт. В ситуация на икономически подем не са так голям фактор, но в ситуация като сегашната трябва да сме много внимателни за разходването на всяко едно евро, което идва по този начин в българската икономика.